Първо трябва да кажа, че това не беше матч. На мен ме приличаше повече на погребение, отколкото на футболна среща. Второто нещо, което много хора в София разбраха, че с игра не могат да победят Локомотив и веднага взеха мерки. Изпратиха наказателна бригада, която трябваше да накара да паднем този матч, тъй като знаят, че ние не сме богатите, ние нямаме никакво лоби и си правят с нас каквото искат. Лошото е, че ние сме си виновни, че нам наказаха и затова мисля, че каквото можаха направиха футболистите, видяхте, че с 9 човека за малко да завършим на равен, въпреки че бях сигурен, че съдията нямаше да го разреши това нещо, тъй като нотите му бяха дадени от футболния съюз. Но за ситуацията за туспата, успяхте ли да видите дали действително имало такава и според вас? Първо, дали го ударила в ръката, не мога да кажа, но в никакъв случай не е червен картон, тъй като Данчо Тодоров беше на гол линията. Но вижте им само физиономиите на тая наказателна бригада и ще кажете, че това са от времето преди 20 години, когато вълнееха такива голи глави из България. Господин Бонев, много тежки обвинения към футболния съюз казах. Има ли война срещу околната изпоръзва? Война срещу нас никой не може да води, тъй като който е почнал война е загубил с нас.